Споменахме за Иван Караджов. Сега ще го видим и в действие, образно казано. Неговият тим завърши 0-0 срещу Локомотив Пловдив. Едно спасяване на Иван Караджов в края на срещата. Изключително важно. Мисля, ще да изкоментираме с теб какво тук ти направи впечатление при наместа на опитния страш на Берое. Ами, естествено, тук беше на добра позиция, нали, футболист влиза с дрибъл към вратата и то на скорост. Най-важното нещо в тази ситуация, защото малко преди това се вижда, нали, че има трима защитници на Берое. Мисля, че бяха трима, които при евентуално върнат пас фронтално срещу вратата, нали, може да помогне. Тук е изключително важно да запазиш твоя си ъгъл, защото шанса да ти отбележа там гол, ако не си на добра позиция, е изключително голям. Съпоставка веднага, пред очите ми е просто гола на Ботев Пловдив, който успяха да отбележат във вратата на Септември. Нали, една не толкова добра позиция на иначе много талантливи и добър вратар Митко Шейтанов, така костваше гол за неговия отбор. Също така, до последно, поне на мен ми се стори, че Иван Караджов, благодарение на опита си, запази своята позиция, не избра ъгъл и не легна по-рано, така че да успее да отрази удара на противниковия играч.